Окей, записва. Здрасти, Криси. Това видео ще стане страшно тъпо. Така, обяснявам първо. Косата ми изглежда отвратително, защото нямам вакса и нормални неща, с които да си оформя косата. Някакви хора отдолу ме гледат, защото снимам точно пред прозореца. Губих си мисълта. Имам рана на носа. Затова съм слепенка. Всъщност, раната не е толкова голяма, че да изисква чак лепенка. Майка ми и баща ми се прибират. Че да изисква чак лепенка. Но лепенката ме кефи повече от раната ми. Чувствам се като някоя селска клюкарка. However, не помня текста на песента. Всъщност исках да видео в FestiFM, но се оказа, че днеска няма да мога да си отида на София и съм на село. Затова нямам камера тук. Всъщност, телефонът ми е по-бърз от компютъра тук, така че дори да имах камера, нямаше да мога да запиша. Ще се опитам да изпея само припева, защото наистина не помня текста на песента, въпреки че ми беше една от любимите песни. Странно е, да, не я помня. Те са, да. I swear I never meant to let it die. I just don't care about you anymore. It's not fair when you say that I didn't try. I just don't care about you anymore. Мисля, че това ти е достатъчно. Добре. Много обичам. Надявам се да се видим. И да, и това е най-любимото видео, което някога съм правил. Чао.